96 big body sitting on chrome. Fucking with the 96 big body sitting on chrome. Studio full of motherfuckers. 96 big body sitting on chrome. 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 Somebody wake me, I'm dreaming. I started as a seed, the semen. Swimming upstream, planted in the womb while screaming. On the top was my pops, my mama screaming stop from a single drop. This is what they got, not to disrespect my peoples, but my papa was a loser. Only plan he had for mama was the fucker and abuser. Even as a little seed, I could see his plan for me. Stranded on welfare, another broken family. Now what was I to be? The product of this heated passion. Mama got pregnant and papa got a piece of ass. Look how it began. Nobody gave a fuck about me. Pistol in my hand. This cruel world could do without me. How can I survive? Got me asking white Jesus, will a nigga live or die? Cause the Lord can't see us in the deep dark clouds of the projects. Ain't no sunshine, no sunny days, and we only play sometimes. When everybody's sleeping, I open my window, jump to the streets and get to creeping. I can live or die, hope I get some money, phone gone. I'm only 19, I'm trying to hustle on my own. On this block where everybody and they pops trying to slang rocks. Rather go to college, but this is where the game stops. Don't get it wrong, cause it's always on. From dust to dawn, you can buy rocks, clocks, or a herringbone. You can ask my man, he's a mind reader. Keep my nine heater all the time, this is how we grind. Meet up at the cemetery, then get smoked out. Pass the weed, nigga, now Hennessy will keep the key. Everywhere I go, niggas holler at me. Keep it real, G, and my reply till they kill me. Act up if you feel me. I was born not to make it, but I did. The tribulations of a ghetto kid, still I rise. 96 big body sitting on chrome, and still I rise. 96 big body sitting on chrome. I stay sharp as always, running your bricks with blicks. Do your project always, dumping crews like twos. Nigga, all day secrets of war. Prepare me for the worst. A life that's lavish, full of cabbage, or a life that's in the hearse. But now my dreams, it seems though, you play some triple beams and things, bro. Diamond pinky rings got the loop popping out my jeans. Dynamically, this duo will twist your shit ceramically. Able to write a fatal verse with no profanity. It's on for Al G. Nico Storm and Nasty. New, I put a hole in your crew trying to pass me with no remorse. You get blasted full force. A Nike endorsement doing shootings on a horse. Worldwide supremacy. All y'all remember me. Hungover from Hennessy with a menacing tendency. Police be clocking me, so I be dipping, slipping sloppily. Sipping vodka, being ditching clips on private property. When 5-0 be coming, niggas be running for their life and freedom. The type to beat them, hitting gates and breaking, trying to lead them to pit terriers. Montclair getting scarier. They nonce, they shoot them in secluded areas to bury it, not me. I burn them off the dick, staying scot free. To tass harass my ass and try to have the app locked in. My nigga fail, giving a whole Essex County trigger hell. Running the fucking block and ducking cops trying to get up in. 96, my glass, my plastic passion for blasting bastards. No faces for open caskets, peeling your cat backwards. Your cowards ain't prepared for pistol practice. I send my missiles through your mattress, leaving holes in your body like a cactus. While me and my crew be bopping, more green's the topic. And loot to keep the seams in my motherfucking jeans popping. Leaving your spleen to pick up. Half of you niggas is softer than a snicker. Let's go to war. Здравейте, здравейте! Аз съм Крис, вие сте с 359 TV, предаването е Shortcut. Детската мечта да полетиш, да полетиш като птица на обятното синьо пространство и да се рееш сред облаците. Да, само че не е здравословно, ако излетиш от аеродиума, после ще ви обясня и ще видите какво означава това. Тези от вас, които обичат да летят, сега е време да гледат нашия нов епизод. Повечето от вас знаят какво е парашутизъм и бейсджъмпинг, но дали знаете какво е аеродиум? Аеродиум е огромна перка от самолет, поставена в специална конструкция вертикално, на която въздушната струя е насочена нагоре. Може да се изстреля от тук в центъра. Днес ще ви срещнем с най-добрите и единствени в България, които се занимават с този екстремен спорт. Повярвайте ми, ще останете доволни. 96 big body sitting on chrome. 96 big body sitting on chrome. 96 big body sitting on chrome. All day, every day. 96 big body sitting on chrome. Now I got real good. Big. 96 big body sitting on chrome. Thought you knew.
96 big body sitting on chrome. 96 big body sitting on chrome. Come on, Pop. 96 big body sitting on chrome. Fuck out here, Pop. 96 big body sitting on chrome. What you say? 96 big body sitting on chrome. Тео, много ми е драго, още преди много години, когато ми каза, че ще се случва нещо наистина невероятно, ето то се случи. Факт. Благодарение на такива хора, нещата се движат нагоре и много хора получават различни усещания и са много доволни после от живота, миговете са съхранени дълбоко в сърцето, в душата и всичко е готино. Какво означава аеродиум? Аеродиум е име, което си го измисля изобретател на тези машинки, нали? Човек, който ги създава. Интересно как се е досетил, правили си изследвания, колко бързо пада едно човешко тяло в свободното пространство. До създаването на тези машинки, реално единствената възможност за такъв тип изживяване е било да скочиш от самолета, нали, в свободното падане, което продължава средно между 30 и 40 секунди, нали, преко сили. Лично ти как се запали за идеята? Нещо трябва ти да те изкрата, не е някакво пламъче и после да пламне е тоя пожар. Накратко ако приемаме, че има случайни неща, значи това е много сега. В никакъв случай не вярвам в случайностите. Как? Може би най-правилната история е така, че един роднина се върне от чужбина и ми надул главата 3 дена. Какво прави? Това беше ноември месец, нали? Той е по скандинавските държави. Да. Поправи ме, братле, какво толкова поправи ме? Това е върто, не тях, имаше сняг. Проучихме нещата, въпросите, видяхме, че го няма в България, намерихме инвеститори. На добра воля, хазартни личности решиха, че ще инвестират в нещо иновативно, непознато и неразработено на нашия пазар. Радваме се, че постигнахме целите си, въпреки всички трудности, през които сме минали, нали, от построяването до операциите с тази машина. Какво ми се случи, когато запалихме мотора и скачихме въздушен поток? Едно естествено разпускане, абсолютно и тотално изветряване на всеки проблем и напрежение от главата ми, и за половин час бях нов човек, виж? Ма буквално нов човек. Това е най-важно. Така че какво ти помага тази емоция? Значи това е много естествен и бърз път, сигурно най-краткият такъв, да отпуснеш от стреса и напрежението, което се натрупва в ежедневието ми. Допълнително има позитивни фактори върху тонизирането на физиката на тялото. За спортистите е изключително полезно, защото развива вестибуларния апарат и безконтактния контрол на крайниците. Значи ти докато летиш с тяло, реално не си гледаш краката и ръцете, къде си позиционирани в пространството. Ти започваш да го правиш на базата на инстинкт, нали? Искам да се предвижа наляво, ще се предвижа наляво. Значи аз сега го научавам аеродиума, идвам зимата, обувам си борда, защото ми се отдава малко. Дигам се с аеродиума горе, правя един граб, излитам и е от тука. И продължавам. Към лито ще е насочено някъде. My niggas run the riots. Tough walk, shit is tired. You wanna be this queen bee, but you can't be. Това, което трябва да знаете, когато влизаме на въздушния поток, са едни 4 знака, които ще ви покажа сега. Каква е позицията, в която летиме? Тя е по корем, много е лесна, елементарна. И някои неща за безопасността. Нищо сложно няма. Позицията е по корем, ръцете са сгънати в лактите и краката също са леко сгънати и разкрачени. Знаците ги използваме, понеже е шумно горе, няма как да ви казваме какво искаме от вас. И затова използваме примерно ето този знак, който означава да изпълнете краката. Два изпълнати пръста означава два изпълнати крака, нали?
елементарно. Втория знак е този, означава да сгънеме малко краката. А, така, точно така. Третия знак, един пръст, означава брадичката нагоре, да гледаме към хоризонта. Да не гледаме надолу, където е вентилатора, понеже той се върти толкова бързо, но не мога да го видим. А много по-забавно е, като гледаме физиономите на хората около нас. Особено на тираджите на хоризонта. Четвъртия знак, най-важния, е този. Това означава да се отпуснем. Да не се вковаваме така, да се стягаме, да се опитваме да се бориме с вятъра, или пък да се опитваме да плуваме някакви такива рязки движения. Колкото по-отпуснати сме, толкова по-добре ще ни се получи. Когато летиме в тунела и летиме долу ниско до мрежата, не трябва да тръгваме да се хващаме за нея или пък да стъпваме на нея, а просто да се седим в позиция и благодарение на колегата ми, който командва силата на въздуха или на някой знак, който ще ви покажа, който ще промени позицията ви, ще отидеме пак нагоре. Когато сме по-нагоре и се случи, че направим някое рязко движение и спаднаме отстрани и свърши вятъра и тръгнаме да падаме върху меките въздушни възглавници, прибираме ръцете за тялото и се обръщаме по гръб. Да, точно така. За да предпазим ръцете. Няма какво да стане, иначе те са много меки възглавниците. И това е. Това е, което трябва да знаете. Вие някакви въпроси имате ли? Да почвам. Да се почвам. Да го направим. Добре. Nigga, you scary. I've been knowing you for years. We was high school peers, junior high. I was itching to kill, and you was ready to die. While you bullshitting niggas was dying and catching cases, busting my automatics at motherfuckers in foreign places. And even though great, they see my face and they buck. Bitches dying, I hurry, still I ride. I'm never worried. Mr. Machiavelli tell me to ride, and I'ma ride. Pick my enemies out the crowd, and motherfuckers die. It's not the way I wanna live. My nigga, it's how it is. Only real niggas stay on top. Word up. Everybody needs to chill. Everybody talk about Pac's life. Why y'all niggas all up in my shit? Talk about Pac's life. Tell them motherfuckers. Hell no. But
blowing in the wind. Last night my buddy lost his whole family. It's gonna take the man in me to conquer this insanity. It seems the rain will never let up. I try to keep my head up and still keep from getting wetter. You know it's funny when it rains it pours. They got money for wars but can't feed the poor. Said it ain't no hope for the youth, and the truth is it ain't no hope for the future. And then they wonder why we crazy. I blame my mother for turning my brother into a crack baby. We ain't meant to survive cause it's a setup. And even though you're fed up, you yeah. Got to your head up. Как се запали по този спорт? Чисто казано с едни видеа. Едни видеа се запалих. И разбра, че тук има в България. Да, казаха ми за България, поканиха ме. Аз някакво известно време не идвах. Обаче мисля да не се бавя толкова дълго време при следващото ми идване. А какво усещане ти дава? Всичко се почувства много свободно. Много свободно и така вятъра. Вятъра като се поеме и си играеш с него, още не можеш да го впитнеш, обаче можеш да моделираш тялото си така, че да го използваш. Страхотно е! Би ли го препоръчала на приятелките си? Препоръчвам го на всички. Много хубаво. И на приятели? Препоръчвам го на приятелите, на познатите, да дори на тези, дето не ме харесват, за да забравят такива глупави мисли. Да, и сега се чувстваш проветрена един вид. Укрилена. Жестоко. Не може да ти свалим усмивката. А не. Но така трябва да бъде. Another 39 inch dick classic. Yeah. Здрасти, Гума, аз много се радвам, че ти си моя инструктор, защото бих се доверил. Да. Само от това ще кажа. Какво е първото нещо, което трябва да направя, за да съм готов за аерод? Ами първо трябва да искаш да летиш. Като тяло, да. Да, това е най-основното. След това трябва да си готов да се отдадеш на тази емоция, да не се бориш с чувството и да се опитваш да контролираш какво ти да било, защото както всеки един човек иска да лети, но реално не е летял и когато влезеш в тунела е малко така, искаш да правиш всичко, да контролираш веднага ситуацията, а няма как да се случи. И затова второто важно нещо е да се отпуснеш. Да се отпуснеш и да се оставиш, както каза ти на инструктора, да се оставиш, да му имаш доверие и да се оставиш в ръцете му, той да те нагласи правилно, правилна позиция, стабилна и след това да можеш вече да почнеш да усещаш нещата. Има ли си някаква тъпа ситуация? Ето лично ти си виновен, нали? Ами то повечето случаи, аз не си виновен. Да, изпадал съм от над мрежата, примерно 2 метра над мрежата съм изпадал от струята и в смисъл паднах добре на група и беше всичко окей. Малко ми изпуха гръбчето, но беше окей. Да, много е куриозно. Хората мислят, че тези меките надуваеми неща отстрани, възглавниците, да, ще ги поемат, да. Те обаче потъват и стават едни много куриозни ситуации. Точно това казваме, да наслагате ръцете, понеже ръката слъщия тя веднага потъва. Нали, и ти като паднеш върху нея, не е малко без помощ. Ми добре, хайде! Не сме имали тежки травми, 2 години сме тук, така че... Браво! Леки усупания, леко разтягане, нормално е за хора, които не спортуват. Трябва да се подготвя добре. Изказвам поздравления за екипа, просто те невероятни. От тук нататък няма какво да се случи. Супер. Хайде да ти да. To realize your faith through faith, cause we all gon' get that day. To see if our life was straight and see if we'll be able to walk through them pearly gates. To see the man upstairs on some real talk, homie, I'm tired of being stuck here. If
I could, I would fly to the moon. Y'all probably think I'm tripping off these mushrooms. I know. There will be ups and downs, smiles and frowns. Share with me fairy tales I make believe. There will be ups and downs, smiles and frowns. Share. Момчета, бяхте уникални. Както винаги, отстрани изглежда много лесно, но, както аз казах, акихна, аз оттрепа. Първо ви благодаря за сапорта. Наистина в точните моменти, когато вече взимам-давам, вие се намесвате с много адекватни движения и команди. Страхотно беше. И ти много добре се справи. Страхотно ти се получи. Радвам се, че успя така лесно да се отпуснеш. Лечи си двигателната култура и това, което си натрупал през годините, определено помага. Реално нищо сложно няма, докато работим с тебе. Когато решиш да се учиш, тогава идва сложното, най-вече в главата ти, нали, чисто психологически фактор. Да. Както при всяко останало нещо. Идват ли някакви супер проти тук, парашутисти? Идва ли са и парашутисти, опита ни показва, че не успяват да координират добре уменията си в това малко пространство, което позволява тунела. Горе, имайки необятното небе, ти не се замислиш дали ходиш в някоя посока напред-назад, наляво-надясно. Имаш много кратко време, в което основната идея е да имаш добър баланс и да можеш да контролираш ротациите, защото там опасното е да не се въртиш. Нали? Да. Това е един сериозен проблем, между другото. Повечето хора, които се учат горе в небето, а не тук на Родиум, обикновено заучават някаква грешна техника, която ги кара винаги да пътуват в една посока. Да, защото той не разбира горе в пространството на къде пътува. Освен ако не се разминеш. Да, и се разминава с някой друг да се размина, обаче ти като докато дойде да скачаш с някой друг, трябва да поскачаш на известно време. И затова тук дойдат и веднага се вижда каква е най-грешката, защото веднага излизат от центъра. Осъзнават ли, че това е едно много добро средство за координация на движенията? Има някой на базово ниво и в средно, нали, непрофесионалисти и хора, където имат примерно над 100 скока, които ни ползват, за да натрупат нужните умения и да изчистят някои от тези грешки. Има и начинаещи, които четяйки в интернет, споделяйки не и разглеждайки, нали, информацията, преценяват, че е по-добър вариант за тях преди да предприемат курс по парашутизъм, да освоят тези базови техники за това да летиш с тяло, да падаш на юго свободното пространство. Сигурно се е хем по-ефтино, хем по-безопасно, хем по-бързо ще се научиш. Има, да, във Facebook социалната ни страница е Aerodium България. Сайта ни е респективно aerodium.bg. Вие сте цветни хора с големи мечти и голямо бъдеще. Аз много ви благодаря, момчета. Благодаря, Крис. Това беше всичко от нас. Гледайте ни следващия път 359 TV. Предаването е Shortcut.